Купуваш тази вода в супера за 60 стотинки. Ако отидеш на заведение, ще ти се наложи да платиш за нея 2,50. В ресторант обаче ще ти поискат 4 лева. Ако си на някое летище за същата тази вода, ще ти се наложи да платиш може би 5 евро. Качвайки се на самолет обаче, тази вода ще я закупиш за 8 евро. Какво се е променило? Водата е същата, бутилката е същата. Променило се обкръжението. Затова, приятелю, ако ти не си оценен на твоето работно място, чисто и просто смениш обкръжението, за да намериш такова място, където ще бъдеш по-високо оценен. Ако твоите приятели не те уважават, не те ценят, сменяш приятелското обкръжение.